Здравейте хора, аз съм Валю. Аз съм Иво. И сега сме тук в гората. Има много куп дървета и хора натам. Ето ги хората. Сега ще се опитаме някакви следи от мечки или от някакви животни. Примерно може да намерим катерици. Да. Тук има много рядко бичи животни. Доколкото съм чувал. Тая гора не е толкова опасна. дълга. Средно е, де. Ние хора един път на Гергьовден се изгубихме. Да. И отидахме чак на зоопарк. И така, хора. Не беше от тук. Аз сме още напред. А? Още напред? Да, бе, там. И така, хора. Ей, я да ходим на там. Никакъв шанс. Що? Чакайте, хора. О, вие някакви работи, нали сме изследователи? Тук как ще минеш? Тук не можеш да си разминеш газа, па камо ли... Намерим змии, защото е много топло. Ой, да. Майче един път ти търгучка някаква мишка от някъде. Така че... А ние миналата година, ние на Гергьовден там ли тръгнахме или на там? Не знам. Това е басова веката, не ме интересува. Значи сега сме на тука. На къде? На тука! Там има някаква крепост. Не, няма ходим на там. Погледнете. Само тук ще видим. На камерата ми излегна, че седно някой беше там. Вижте какво има тук. Чакай, сега ще го сумна. Ето. Какво има тук? Ето. Май нещо изоставено. Май да. Яла. Сега ще вадиме... Ножа. Ако има нещо. Не бе, тук майче ресторант е бе. Ресторант хора в гора. Еми да, има. Не бе, виж, ела сега ще ти покажа. Чай за всеки случай. Не за всеки случай. Хора, за всеки случай се оборудвахме с... Ама... Се тая. Не пак е нещо. Иначе натам има. Не бе, натам има хора бе. Миниатюрно, но опасно. Но смъртоносно. Я чакай, я пак го приближи. Миниатюрно, но смъртоносно. Много хубаво сезонно. Искате ли хора да се напишем имената? Ама някакво по-хубаво дърво, че това не е много... Ох, ударих си главата. Къде бе? Изпуснах си телефон. Хора, вижте, това не е много хубаво дърво. Ще намерим някакво така... без тия рабаки работи. Главата ли си удари? Шупих си тиквата. Може тук си го напишем, какво ще кажеш? Къде, тук ли? Да. Не става. Не става тук. Хора, батко и Валю се удари. Разби си главата си, разби. Чакай. И вижте ли. Хора, къде си напишем името? Тук ма боли. Не става. Катеричка! Къде бе? Ето бързо. Ето хора, виждате ли? Катерица. Катеричка на дървото. Хора, погледнете, там има катерица. Ето. Я да се приближим. Тихо. Не. Не си отивай. Хора, видяхме катерица. Чакай. Тихо. Ето я. Виждате ли опашка? Катеричка. Къде ще си? Тя се катери. Търси орех или там жълъди ли? Катерица. Къде си ма? Катерица. Ето я. Хора, катерица. Ето я, за дървото. Тя гледаш дой при нас. 20. Катеричка. Не бе, не сме на тук, объркахме пътя бе, човек. Намерихме. Първата ни улика. Да, намерихме първото ни животно. Катеричка. Тук може да срещнем гълъби. Тук има всичко бе.
Змий само не знам дали има. Само не знам змий дали има. Надяваме се да няма. Да. Да. Какво е това? Къде? Кое? Кое бе? Това е хранилка за птици, Хора, ли? вижте, намерихме хранилка за птици. Много яко. Да, и вътре. Ма какво те е? се я разбили. Някой я е разбил. Ето. Я? Птици направена с... още една. Хора, още една. Не бе, това е фенер. Ще се нерва. Фенер е? Не е фенер това. Хора, и само вътре имаме. Не е фенер. Абе. Не, да. Както и да, айде да тръгваме. Дай да го поставя. Хора, намерихме също две много яки неща. Второто ни нещо. Фенери и... такова не фенери, ами къщи за птички. Тук е имало дърво. Къщи за птички и една катерица. Чакай. Чухме нещо. Ето! Намери пак. Не бе, пак нещо прилетя. Ма да, нещо се чува, хора. Чайте поне си напишеме нещо. Ето тук мога го напишем. Ето хора, ще си напишеме буквите от имената. Моята буква. Ето така. Тук има хора. След малко ще я довърша. Чакайте. Бе. Тук хора някой е написал буква. Готово. Буква И. По-далеч. Нещо пак падна. Спри ги. Спряли го. И сега пишеме и В. Колездачи има. Хора, сега пишеме и неговата буква. Нали, Вало? Да ни е запазено. Не бе, чакайте, няма ли написал? Не, са пише твоята. Моята я написах. Не. Малко грозно, ама... Защо винаги камерата като снима? Ето хора, написах я почти. Ето, не прилича много на В, ама... Айде, светая. Здраве! Хора, изчакайте ме, дей! Сега да намерим нещо по-хубаво. Примерно... някакво друго животно. Обаче да не е опасно. Да. Не бе, може да смина тук. Не, повече хора идват там.